Стана ли време? Наближава Коледа, най-важният рожден ден за земляните. Ползотворен момент за анализ. И за събиране с близки себе подобни. Много смях. Размяна на произволни артефакти, засвидетелстващи загриженост. Топлина, уют. И най-големият тест за храносмилателната система. Ех, че хубаво, нали? Да започваме. Блип, ако зависеше от мен... Не започвай пак за елхата. Ако зависеше от мен, бих украсил елхата ни с колбаси. Направих достатъчен компромис, че въобще имаме елхаблоб. Не прекалявай. Поне отгоре. Както земляните слагат звезда на върха на дравчето, аз искам да сложим там моята пътеводна звезда. Горно-оряховския суджук. Добре. Доволен ли си? И още как. Дори ми се прииска да те изненадам с нещо класическо за благодарност. Тръпна в очакване. Баница. Ако Коледата е най-известното парти за рожден ден, то баницата е неговата торта. Куриозно. Какво по-хубаво от топла, крупкава баница, Блип? Изглежда имам още много да уча. Спомена най-големият тест за храносмилането, но не си прав. Смело твърдение. Елаборирай. На бъдни вечер се консумират само постни госби. Разгледано самостоятелно, така е. Но бъдни вечер е само прелюдията, първо действие на храносмилателната катастрофа. Ти казваш катастрофа, аз приключение. Още нещо за своеобразната коледна или новогодишна торта. Късмети. Малките листчета в тази кутия носят могъщи заклинания, които автоматично се вграждат в съдбата на този, който ги е прочел. Човеците не бяха ли лишили категорията късмет от какъвто и да е детерминизъм? По Коледа правят изключение. Тоест, чрез тези късмети, земляните си гарантират бъдещето, което искат? Което им се падне. Такава е традицията. Плоп, от сега ти казвам, че аз ще пиша късметите за нашата баница. Красотата на Коледа е и в това, че може да я празнуваш както си поискаш. Преди малко спомена традиции, а сега всеки да си прави каквото си иска. Виж сега, Блип, традицията е празник с мезе. Какво ще е мезето, обаче никой не може да ти наложи. Очевидно ще е с купон в Lidl Plus. И тъничко нарязано. Земляните се събират по Коледа. Логично е да имат нужда от храна, удобна за споделяне. И да е специална! Ето виж, форми, ама обвити в бекон, пасти, ама анти. Надявам се, това беше антишега, защото не се получи. Ей, къде е коледният ти дух? Коледният дух идва с подаръците, Блоб. Не бъди такъв материалист. Прихванах го от земляните, извинения. Като сме на темата, ето един перфектен подарък за всеки землянин, който познаваш. Добре, че няма такива. Перфектен, защото този ваучер се превръща във всичко, което притежателят му поиска. Не знаех, че човеците владеят умението на трансмутацията. Човеците не, но този ваучер със сигурност валиден е 12 месеца и може да се превърне във всичко, което видиш в Lidl. Похвално! Ето и нещо, което може да помогне на дядо Коледа с подаръците или на мен с всичките луканки. Не ми говори за дядо Коледа. Бяхме съседи като малки. Дядо Коледа е извънземно. Най-позитивното и усмихнато извънземно на Вселената. Не го понасях. Правеше подаръци на всички, но на нашата планета това не е прието. Очудвам се как земляните още не са разбрали за неговия происход. Аз пък се радвам, че все пак е открил своето място на Земята и че ние ще прекараме Коледа заедно. Да. Предполагам, че попадам в графата ти близък. Не попадаш. Ти си графата ми близък, Блип. Пожелавам ви да прекарате Коледа като мен. В най-топлата и хубава компания. Аз ви пожелавам някакви хубави човешки неща. Весела Коледа! Докато Блип и Блоб се готвят за Коледа, разгледай онлайн брошурата ни за още празнични предложения.